Все едно се пренасям в мумията тутун камион. Много интересно изглежда, да сме там. Пие човек. Тук само дали много гледат в някой храм. Мале човек, вече не сме в Италия. Вече сме някъде другаде. Такова място, ако имаше в България, буквално на абонамент ще да съм при тях. Аз съм супер голям фен на масажи, особено такива, които са азиатски. Просто е буквално се принася в някакъв друг свят, човек. Скандално, гледай в устата там. Сега ще направим ревю. Ще ви кажем дали ако случайно да ти в Италия, дойде тук. Оп! Каза на твоята приятелка чао. Как беше? Значи това беше най-скандалният масаж, честно ви казвам, без да преувеличавам. Буквално лягам и тая азиатка кинта и 40 скача върху мен на ръце, на крака, ма разтяга, аз пукам, штракам някакви звуци от чалото ми, никога не съм ги чувал, не знам какво се случва, обаче беше скандално. Имам чувство, че полекнах 10 кг и съм се природил, особено след този полет. Всичките точки